Тези, които избягнаха от началото на войната, те вече направиха своя избор. Дали да ги връщаме по принцип, като свърши един ден войната? Това е също втори въпрос, който много разделя украинското общество сега. И също е морален избор, защото хем Украина губи народа си и ще иска да ги... И вече се говори за това колко трябва да направим програми, за това как да върнем нашите украинци отзад граница. И става дума сега вече няма разлика, мъж, жена и така нататък. А какво ще правим с тези и как войниците, които ще се върнат от фронта с загубени ръце и крака, ще гледат в очите или как ще им гледат в очите тези, които ще се върнат отзад граница с печелени пари, нали, с всичко е наред при тях и те ще дойдат в Украина вече пак да печелят някакви изгоди след като свърши войната. Разбирате ли каква дилема стои в обществото? Не е лесно ще бъде да се реши този въпрос. И все повече и повече ще има тези раздели. И наистина най-тежкото ни чака след края на войната. Като мислим изцяло какво става и какви разделения сега вървят.